Здравейте, аз съм Вайланс и време е за поредното Sunday Commentary видео. Играем Team Deathmatch на карта Hardhead, която не е толкова любима, но все пак успявам да се справя. И в днешното видео ще ви дам още един бърз апдейт. Тъй като последните няколко дни от тази мини ваканция бяха доста натоварени. Става дума, че някои от вас имаха балове, матури, трябва да се готвят за балове, костюми, ала, бала, това, онова. А пък други като мен, просто трябва да уважат приятелите си и да посетят техните абитуриентски. Даже малко след като кача това видео, или вие вече когато гледате, аз ще съм на абитуриентска. И всъщност, да, но за сметка на това, гейминга върви. Diablo 3 вече съм 55 левел с Demon Hunter-а ми и всъщност видях един sort of exploit в квестовете. Става дума за третият бос в третия град Asmodan на Nightmare Difficulty. Когато се убие боса, се дава 45 000 experience и като се завърши квеста дават още 45 000 experience. И общо взето преди няколко дни, всъщност преди 2 дена, грандих така от 52 до 55 левел. Като правях само рънове на Asmodan и се получават доста добри пари между другото и бързо се левелва. Но вчера, когато бях на гост на един приятел и всъщност исках да му левел на малко монка, и пробвах да направя този експлойт или този, не знам, смисъл по този начин да му дигам героя, видях, че от Blizzard са се усетили и са намалили експи реворда за този квест, за убиването на Asmodan. Но не се бойте, в следващата седмица, смисъл записал съм видео, през следващата седмица най-вероятно ще го кача и ще ви покажа за какво става дума. Освен това, съм готов да си направя второто question and answer видео. Така че ако имате някакви въпроси, чувствайте се у дома си и просто ги задавайте на Facebook страница на канала ми, към която можете да джойните от homepage на канала ми или долу в comment секцията, както и на private message в YouTube. Като събера достатъчно въпроси, смисъл, задавайте по няколко въпроса, тъй като не се знае колко човека ще се наема да задават въпроси. А пък и видеото е записано вече, смисъл геймплея. Става дума за Domination на една от новите карти от Collection 1 DLC-то, Overwatch, която е доста голяма карта, така че геймплея, ако не се лъжа, беше някъде към 8 минути и половина. Така че тези 8 минути и половина трябва да ги запълним с въпроси. И задавайте си ги. Аз ще ги отговарям през следващото видео. Най-вероятно ще бъде в неделя. Освен това, съм радостен от факта, че Infinity Ward / Sledgehammer Studios правят някакви усилия по апдейтване и като цяло пачване на Modern Warfare 3 за PC. И като цяло на Modern Warfare 3, защото ако направим някаква sort of сравнение между Modern Warfare 2 и Modern Warfare 3, ще видим, че Modern Warfare 2 излезе, пуснаха две DLC-та с няколко карти и това е то. А пък тук добавят нови карти, нови Spec Ops мисии, нови режими, като тези Free for All гъмплейовете, които са доста добри между другото. Мисля от 3x6, 18 Guns, One in the Chamber, още друго, кое имаше All or Nothing, Drop Zone и този новия режим, който всъщност ще добавят в Collection 2 DLC-то, Face Off, който е 1 на 1 или 2 на 2, който е доста competitive всъщност и е доста удобен за ESL-ска игра. Ако някой играе ESL Competitive Modern Warfare 3, предполагам, че е изключително доволен тази новина. И от що се отнася за Collection 2 DLC-то, когато го пуснат записи, най-вероятно ще бъде available on the Violence Steam account.
Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Задавайте въпросите си. Очаквам ги. И следващата седмица, евентуално, ако се съберат, ще бъде направено question and answer видеото. И comment, rate, subscribe, както винаги. Чао, чао!